Господин председател, уважаема госпожо кмет, заместник-кметове, кметове, кметски наместници, уважаеми общински съветници. Днеска лично аз имам основание да бъда в приповдигнато настроение, тъй като гледам и 20-я поред бюджет на община Троян в качеството ми на общински съветник. Това... Защо го казвам това? Защото развитието на община Троян израсна пред мен. Случиха се много неща. Поставихме много приоритети, много задачи, много цели. Търпеливо и последователно следвахме всичко това и нещата изглеждат по съвсем различен начин. Благодаря на всички тях през всички мандати, благодаря на всички вас през всички мандати. В качеството ми на председател на групата на ВМРО ви заявявам, че ние ще подкрепим бюджет 2019 поради една единствена причина. 80% от приоритетите, които ние си поставихме в мандата, те ще бъдат финализирани в 2019 година, краят на мандата на всички нас. Някои от вас по същество знаят и ги разбират тези приоритети. Те са били въпрос на политики, а на не дребнотемия. И тези политики в един момент създават едни по-добри предпоставки за живот в този град. Създават перспектива за развитие на този град в бъдеще. Тези, които ще го управляват по един или друг начин. Само няколко думи за предизвикателствата и за резервите. Госпожо Михайлова, уважаемо общинско ръководство, господин председател, колеги общински съветници и вие всички, които сте в залата, които реализирате една или друга идея, една или друга цел, търсете резервите. Резервите, аз и моите колеги ги виждаме в три направления. Общинската собственост. Разпореждането и управлението на общинската собственост. Помислете, има. В отчета за бюджет 2018 година ви чути какъв ръст бележи едно звено, за което също много говорихме. Това по земеделие и горите. И виждате, че с едни разходи от 70 000 реализираме и ни приходи от 400-500 000. Втора голяма резерва са минералните ресурси на територията на общината. Това е един източник, в който днес много общини стават златни. Вероятно е въпрос на време да се осъзнае с какъв ресурс ние разполагаме. И третото, което мисля, че би трябвало да се замислим, като възможност са природно-климатичните дадености на община Троян. Нещо, което би донесло много некосвени приходи, ако се замислим и по тази тема. За да не бъда устоятелствен, ще си оставя малко и по отчета и по програмата за развитие на туризъм. Само не видях акценти в бюджет 2019 или аз съм пропуснал за развитие на сектора, но може би и госпожа Михайлова ще направи коментари в следващата точка от дневния ред. Вероятно, те са некосвени пак, но има характер за това нещо. И накрая завършвам с това, че благодаря на доброто управление на община Троян, на добрите приходи на община Троян, на всички граждани, които добросъвестно си плащаха данъците и ги формираха тези приходи частично, общината вече има друго измерение. И една шега, госпожа Русенова, 1999 година вие станахте заместник-кмет по туризъм. И си спомняте тогава какъв основен приоритет и послание извадихме пред жителите на града и пред администрациите бъдещи. Троян да се превърне в нов туристически център на Република България.